от тях, който е листопад. Всички го знаят. Значи името му е Лирландайс, кръстихме го на листопад. Следващия кон е Холбей, Холбей се казва, с които сега нещо със съм дошъл с тях да бягам. Какви са ти очакванията? Очакванията, естествено, всеки идва за първи места и смятам да съм един начин на първите места. Разкажи нещо повече за кончетата, за листопад и за Холбей. Значи, какво мога да кажа, листопад известно време вече е в мен, много съм доволен, тренираме и колете, нещо много сили се искат да се тренира, не е лесно, мога да кажа, научихме го да плува вече на морето, плува се и така, за Холбей не знам какво да ви кажа. Колко е годишен? Значи 5 годишен. 5 годишен Холбея. Откъде е? От Белгия. Коня от Белгия. От колко време си го имаш? От 2 години. 2 години го имам. Имам 7 старта. 5 от които са първи места. И 2 втори имам. До последния старт. Първи коридор Кикот Полсардин и Учиучи, втори коридор Валерия Бисер Ангелов, трети коридор Листопад Венци Пискионлиев и четвърти коридор лидер Георги Георгиев. 7 минути до старта. 5 минути до старта. Първи коридор Кикот Полсардин, втори коридор Валерия, трети Листопад, четвърти лидер. Старта е даден. Да, долу мина старта.
Няма, то човек днеска само Няма, Те трябваше още в началото. толкова много пускай. Какво става? Няма, че не знаеш. Еко става да си пада така. Държи много. Дай сега да ни извикаш. Пазете се от пистата. Пазете се от пистата. Браво! Браво, ево! Почва да бяга кори. Само чакам си му се офериш. Не, аз знам, че бягам много кори. От 5 часа след обед. Село Маноле. Другия път ще ви ги сложа да ги видите най-силните. Колега, На 26 всичките най-силните на едно място. И на 26 ще бягате. Първо място, Колни Стопа. Пич, значи ще не знам кой е много. Принципич Кралиев. Чакайте, втори не е. Росине! Втори, лапка! А не, втора не е от чокобилата. Клико от Пълсардин, второ място. Второ място, Клико от Пълсардин. Собственик Илчи Илчев.